Здравей в това видео. Умишлено съм го кръстил "Отвори си очите за първи път", защото идеите, които ще ти споделя след малко, са толкова различни от всеобщите разбирания, че най-вероятно, ако наистина внимаваш в следващите минути и разбереш тези идеи, накрая ще имаш усещането, че сякаш досега си спал и за първи път проглеждаш и виждаш света по тотално различен начин, тъй като това е и една от моите основни задачи. Така че сега днес следва поредното видео, което буквално, аз мисля, че това е може би едно от видеята, които ще обърне представите ти за света, за тебе и въобще за това как работи цялата тая вселена, този свят около нас. Буквално ще ги обърне надолу с главата. Има и голяма вероятност точно и това да е видеото, което да предизвика така най-много скептицизъм, най-много отрицание и така да предизвика най-голяма вътрешна съпротива ти да продължиш да го гледаш. Има голяма вероятност да решиш в един момент, че нещата, които ще ти споделя, са пълни глупости и отново не забравяй, че ако това се случи, това е твоя първичен мозък, който е толкова уплашен, че е на път да умре, че продължава да ти хвърля всички тези съмнения, тези предубеждения и въобще се опитва да ти насочи вниманието в тотално различна посока и да те накара да спреш да гледаш. Тъй като аз съм убеден, че тези идеи ще променят живота ти завинаги, както промениха моя и както промениха живота на доста хора, които познавам. И в следващите минути ще ти покажа как нещата не са такива, каквито вярваш и каквито повечето хора около нас вярват, тъй като в момента здравият разум и въобще цялото наше общество твърди, че ние за да успеем трябва буквално живота ни да е една безкрайна работа, безкрайна борба, трябва да натрупаме множество дипломи, квалификации, обучение, така нататък, да чакаме да устареем, да натрупаме опита или пък да станем някакви супер известни там инфлуенсъри и виждаш ли, чак тогава ние ще успеем. Но тези традиционни пътища към успеха често реално не водят до никакъв успех, а оставят хората буквално преуморени и все така в застой в една задънена улица. И в този урок аз ще ти представя един тотално различен нов подход, който поставя под съмнение и предизвиква всички тези устарели и според мен грешни вярвания, като показва, че истински успех реално не идва от някакви такива външни формули, трикове, стратегии и така нататък, а истинският успех идва от тази дълбока вътрешна промяна в начина ти на мислене. И вече предполагам, разбираш, ако си изгледал и предишните видеа, разбираш колко нашето общество и нашия начин на мислене, колко ограничено, колко много неща грешим, колко много неща не разбираме и логичният въпрос да си зададем, ако бъркаме такива фундаментални неща, за какво още не сме наясно. И това наистина е важният въпрос. И честно казано, нещата, които грешим и за които сме заблудени, са много повече, отколкото предполагаш в момента. Толкова много грешим по отношение на нашата психология, начина по който работи мозъка, нашата всъщност, буквално за всичко, че направо е поразително. Аз в един момент, в който започнах да ги осъзнавам тези неща, бях тотално втрещрен. И в това видео аз ще ти разкажа абсолютно всичко. Ще ти дам един тотално различен поглед върху нещата. Начин, по който дали е по-правилен или по-грешен, не знам. Но това, което знам със сигурност, е, че тази нова парадигма, този нов начин на мислене ще ти помогне ти наистина да постигнеш абсолютно всичко, което искаш в живота. И някога чудел ли си се, защо има толкова огромна разлика между най-богатите хора
и средностатистическите хора. Ние доста често така сме склонни да вярваме и казваме, окей, има бедни, има средна класа, има богати и сякаш няма кой знае каква голяма разлика. Но ако погледнем така един детайлен анализ, това е малко устарял, но в момента разликата е дори още по-голяма, ще видим, че голяма част от хората, които са, буквално те ги няма тук на графиката, разликата между тях и топ 1% от хората е огромен. Буквално има хора, които за един ден изкарват по 20, по 30 милиона. Всеки ден, няма значение, празници, събота, неделя, докато има други хора, които нямат повече от 5-10 хиляди в сметката. Да не говорим въобще пък особено в България. Масово хората въобще нямат абсолютно никакви спестявания. И това несиметрично разпределение на финансите може да го видим в всяка една друга сфера от живота. Ако искаш спорта, виж топ атлети като футболисти, тенисисти, тези топ 1% от тези спортисти са на космическо ниво спрямо всички останали. И в един момент аз започнах да се запитвам, добре, защо има толкова голяма разлика между една малка група от хората и всички останали. И в началото, преди да разбера тези механизми, аз гледах на тези хора като на някакви нечовеци, като на някакви изключения. Буквално като някакви хора, които са едва ли не специални. Те са се родили по този начин. Такива каквито са. Буквално са оцелили десятката в живота. Но с времето осъзнах, че това не е така. И зад това цялото разделение, за тази голяма пропаст между масата и малцинството от успели хора, стои един основен принцип, който най-вероятно си чувал за него, принципа 80-20 на Парето. Който принцип 80-20 общо дето казва, че 80%, 20% от нещо води до 80% от резултата. И този принцип може да го видим буквално навсякъде. Ако имаш в момента фирма, ще забележиш, че 20% от клиентите ти носят 80% от резултатите. Ако погледнеш разпределението на хората, ще видиш, че 80% от хората живеят в 20% от населените места и това са градовете. Ще видиш, че 80% от задръстванията се случват на 20% от пътищата. 80% от катастрофите се случват на 20% от пътищата. 80% от заболяванията, реално 20% от хората страдат от 80% от заболяванията. Една малка част от хората наистина имат огромни проблеми с здравето. И това нещо може да го видим буквално навсякъде. Ако си по-наблюдателен, буквално тази несиметрия има абсолютно навсякъде. И аз започнах да си задавам въпроса, добре, защо този принцип 80-20 съществува? Въобще, защо има тази разлика между една малка група от хора и всичките останали? И въобще как аз мога да стана от този 1-2%, от тези топ хора? И причината, за да съществува 80-20 и въобще тази асиметрия, това са тези обратни връзки. Тези цикли, за които ще говоря след малко. Спомняш ли си, когато говорихме за причината и следствието в едно от предишните видеа? Разгледахме как причината е действието, а следствието реално е реакцията, която получаваме в резултат от това действие. Обратната връзка възниква, когато следствието от дадена причина се връща обратно и създава нова причина, която отново се връща към себе си и така се завърта в цикъл. Този процес се върти отново и отново и започва да се разкрива в една експоненциална крива нагоре или надолу, в зависимост от това дали обратната връзка е положителна или отрицателна.
И самата обратна връзка се появява, когато следствието от дадена причина се връща като по-силна или по-слаба нова причина. И когато това се случи, връзката между причината и следствието става самоизпълняваща се, автоматична и се усилва или отслабва експоненциално. И ето как изглежда целият модел на обратната връзка. Ето виждаш, тук имаме някаква причина, да кажем някакво действие, и имаме някакъв ефект, резултат от това действие. И в зависимост от това действието дали е положително или отрицателно, ние ще създадем положителна или отрицателна обратна връзка. И този резултат след това ще се върне и ще предизвика още повече действие. Да кажем, в моя случай, аз ако започна да правя sales call-ове, започвам действие, съответно ставам по-добър, започвам да се справям по-добре, това ще ме кара да правя още повече sales call-ове, sales разговори, аз ще продължа да се справям още по-добре и в един момент от човек, който мрази sales разговорите, аз ще се превърна в човек, който ги обичам и който целенасочен ги търся, което реално се случи и с мен. И тези цикли са изключително мощен инструмент, защото те са самоподдържащи се. Или с други думи, те те водят или към развитие и подобрение, или те буквално дърпат надолу към застой, към провал и буквално към ситуация, в която ти въобще не искаш да изпадаш. И разбирането на обратните връзки ти позволява да разчупиш този негативен цикъл, ако в момента съществува в живота ти. И съзнателно да създадеш положителни такива цикли, които те подкрепят, които предизвикват действия, които водят до резултатите, които искаш да постигаш. И в момента може би си казваш, добре, Божо, разбрах тези обратни връзки, тези цикли, но какво въобще имат общо с промяната, с начина на мислене, нали? Тук сме седнали да говорим за някаква дълбока трансформация. И веднага ще ти обясна. Тези цикли, тези обратни връзки, те се намират навсякъде. Ние буквално може да ги видим абсолютно навсякъде. И твоят ум не прави изключение. Обратните връзки в ума ни са едни мисловни модели, които се засилват с времето, оформяйки нашите вярвания, нашите убеждения, нашето поведение и в крайна сметка нашата реалност. И когато мислим по определен начин, това създава един укрепващ цикъл, или с други думи, една мисъл води до реакция или чувство, което се връща обратно към първоначалната мисъл и я усилва с времето. И по този начин една малка, на пръв поглед незначителна мисъл може да предизвика фатална спирала, която бързо да направи един човек физически и психически много болен. И това, което искам да кажа, това, което е изключително важно да разбереш, че това, което мислиш в момента, е това, за което ти ще продължиш да мислиш. И реално колкото повече мислиш за едно нещо, толкова повече ще продължиш да мислиш за него. И в един момент, за това, което мислиш в момента, това се превръща в твой начин на мислене. И както вече ти казах, твой начин на мислене ще сформира убеждения, вярвания, твоето поведение и въобще ще определи твоята реалност. И в твоето съзнание, в твоя мозък, отново има редица, безброй много такива обратни връзки, такива цикли. Някои може да са положителни, в повечето случаи са отрицателни. Тъй като ако си спомняш в едно от предишните видеа, аз ти казах, че мозъкът много повече се интересува от негативните неща, от опасностите, тъй като това са нещата, които застрашават живота ни. И затова ти, ако не контролираш тези процеси, вероятността е огромна, голяма част от тези обратни връзки, тези цикли в съзнанието ти, те те водят по спиралата надолу. И буквално да ти пречат и да не ти позволяват ти да постигнеш нещата, които искаш да постигнеш. И тъй като нашите мисли оформят нашите възприятия, тези умствени обратни връзки определят как виждаме себе си, нашите способности и въобще как виждаме света около нас. И когато осъзнаем тези цикли,
можем активно и съзнателно ние да ги променим, заменяйки негативните модели с позитивни и по този начин тези модели, позитивни модели, да подкрепят нашите цели и развитие. И в основата си тези обратни връзки в ума ни, те са двигателят зад нашия самообраз, въобще начина по който всеки от нас вижда себе си и ролята, която играем въобще в този свят. И тези обратни връзки, те реално играят ключова роля в създаването на трайна промяна, която искаме да постигнем, тъй като те имат или подсилващ ефект, който подкрепя напредъка ни, или поддържат ограниченията ни. В зависимост от това, от мислите, които позволяваме да доминират в съзнанието ни. Така че изключително е важно за какво мислиш. Тъй като това върху което мислиш е точно нещото върху което е твоя фокус. И ако си спомняш от предишното видео говорихме, че твоя фокус реално определя твоята реалност. Определя абсолютно всичко. И ти ако изместиш фокуса си от едно място върху друго, около теб може нищо да не се промени и ти в същото време да виждаш света и себе си по тотално различен начин. И въобще управлението на фокуса и мислите е един ключов инструмент, който ти ще видиш, ще използваме, за да може да постигнем тази дълбока ключова промяна, която искаме. И нека те питам нещо. Смяташ ли в момента, че ти контролираш собствените си мисли? Този въпрос съм го задавал на страшно много хора и една голяма част от тях отговарят: да, Божо, смятам, че аз имам контрол върху мислите си. И добре, ако и ти смяташ така, можеш ли да ми кажеш откъде идват тези мисли? Много интересен въпрос. Реално следващите минути аз ще ти покажа точно откъде идват тези мисли, как можеш да ги контролираш и как да задействаш обратния цикъл в правилната посока, за да имаш тези самоизпълняващи се мисли, които вървят и те бутат в правилната посока, вместо в грешната. И ще ти представя един тотално революционен нов начин на мислене, който е толкова дълбок, толкова различен от всичко, което си чувал до момента, че ще имаш усещането буквално, че виждаш света за пръв път. Сякаш наистина днеска се раждаш и си отваряш очите и проглеждаш за първи път. И ако се върна малко назад от темите, за които говорихме в предишните видеа, си спомняш, в едното видео говорихме за тези повтарящи си модели на съществуване. Периоди, в които един момент ние сме на върха, дисциплинирани, създаваме, всичко е супер. Следващия момент сме буквално в противоположната посока. Нищо не се получава, демотивирани сме, отлагаме и буквално разрушаваме всичко, което сме постигнали. И в момента, в който осъзнах и започнах да виждам тези повтарящи се модели в живота ми. Принцип 80-20, тази асиметрия. И с това мое ново разбиране за нещата, аз започнах да изучавам и да експериментирам с най-различни неща. Като започнеш с продажби, финанси, психология, физика, икономика и какви ли не други дисциплини и науки. И докато изследвах всички тези различни теми, започнах да забелязвам нещо много интересно. И то е това, че открих тези повтарящи се модели, реално те имат връзка с всяко едно от тези неща, които аз изследвах. Или с други думи, аз започнах да откривам някакви взаимно свързани модели между всяка една отделна тема, която проучвах. Дори и те да нямаха буквално абсолютно нищо общо. И започна да се чуда, тъй като буквално разбираните до този момент бяха, че всичко отделно, аз съм си аз, дървото е дърво, монитора и въобще лаптопа са монитори, всичко е отделно. И започна да се чуда добре как така има толкова голяма връзка между привидно неща, които не са свързани. И въобще защо 80-20 принципа го има навсякъде? Защото тези повтарящи се модели на съществуване ги има буквално във всяка една сфера. И по какъв начин, как така всички тези неща са свързани. И въобще за мен не правеше абсолютно никакъв смисъл това нещо.
И на този етап въобще цялото това нещо не правеше никакъв смисъл за мен. На моменти просто го забравях, фокусирах се върху работата или се опитвах да не го мисля, тъй като на моменти буквално имах чувство, че мозъка ми ще експлодира. Но в същото време беше супер интересно всички тези неща, които наблюдавах в живота си. И буквално сега ще ти дам няколко примера. Едното нещо, което забелязах отново и отново, е това, че моите преценки и мисли, които имам в ума си, директно влияят върху резултата от разговор с потенциален клиент. Ако мисля и ако умствената ми нагласа е една, изходът от разговора е един. Ако е друга, резултатите са други. И тук въобще не говоря на база на допускане и предположения. Тъй като в този етап буквално аз записвах абсолютно всеки разговор с клиент, проследявах резултатите от всеки един разговор, анализирах абсолютно всичко, събирах адски много информация. И в един момент започнах да забелязвам, че наистина мислите ми и умствената ми нагласа влияе върху резултата от тези разговори. Има и още нещо. Забелязах, че когато прекалено внимателно следа активността в платформата, в която използвах за онлайн плащания по това време, и ако постоянно следа и през няколко минути проверявам какво се случва, нещата се развиват по един начин. В момента, в който я оставя за 24-48 часа или за един месец, резултатите стават тотално различни. Сякаш самия факт, че аз наблюдавам какво се случва, това влияе върху парите, които изкарвам. И въобще започна да забелязвам отново и отново и отново как различни елементи, независимо дали това са хора, събития, мисли, системи, те са свързани и се влияят едно от друго. И често по начин, който въобще не прави никакъв смисъл. И въобще не е очевиден. И започна да се чуда въобще какво се случва. Въобще не можех да си обясня как, да кажем, в бизнес действията една област, която да измислям си обслужването на клиентите, как може да влияе на една тотално друга област, като репутацията на бранда, задържането на клиентите. Например, ако подобрим обслужването на клиента, това води до повишено удовлетворение, което стимулира препоръките, съответно увеличава приходите и бизнесът става много по-успешен. Ние изкарваме много повече пари. И колкото повече пари изкарваме, ако наистина сме разумни, това още повече подобрява обслужването на клиентите, услугите и въобще се завърта един цикъл, една спирала към успех. Също нещо се отнася и за нашите мисли. Въобще, нашите мисли, емоции и действия, те са взаимно свързани. Една единствена мисъл може да предизвика емоционална реакция, която влияе върху поведението ни и след това върху резултатите. Например, положителното самоубеждение може да доведе до някакво проактивно поведение, създавайки успешни резултати, които от своя страна подсилват тази вяра. И докато изучавах биологията, забелязах абсолютно същата тази взаимна връзка и в природата. Реално в природата всеки един организъм, от растенията до хищник, играе супер важна роля, която влияе на всички останали. Премахването на един единствен вид може буквално да наруши целият екосистемен баланс, което ни показва колко взаимно свързани са всички тези части и колко са важни за поддържането на тази хармония. Социалните системи също не правят изключение. Нека вземем един пример, да кажем, представи си някакви промени в една област, както е икономиката. Как влияе върху супер много други неща, като образованието, здравеопазването, заетостта на хората, въобще абсолютно всичко. И как ако икономиката върви нагоре, всички тези останали системи върват нагоре. Защо държави, които икономиката им върви, които са развити, защо образованието е на по-високо ниво? Защо достъпа на хората до качествено образование е по-голямо? До качествено здравеопазване е по-голямо? Защо заетостта там е висока? Защо няма безработица?
Като привидно уж няма никаква връзка между тези неща. И откриването на тази взаимно свързаност между всичко съществуващо в този наш свят се превърна буквално в една моя мания. Мислех си, мамка му, как е възможно всичко това? Как може тези тотално различни и уж привидно несвързани неща да са толкова взаимно свързани? И това буквално стана не просто мания, ами имаш един период от живота си, в който мислех само за това. И постоянно се опитвах да разбера защо нещата работят по начин, по който работят и защо толкова всичко е свързано. И години наред, да си призна, не откривах нищо. И дълго време, буквално дори на моменти го игнорирах това цялото нещо. Докато един ден не се срещнах с един от моите ментори, който все още и до момента е мой ментор, който промени живота ми буквално завинаги. И той реално ми показа и ме запозна с така наречената квантова физика. И ако в момента това ти звучи супер фенси, супер неясно, не се притеснявай. Не съм луд. Всичко ще започне да прави много повече смисъл след малко. Ще ти го обясня по един супер простичък начин, за да го разбереш. Да, отново казвам ти, най-вероятно някои от идеите тотално ще се карат с твоите разбирани убеждения в момента. Има голяма вероятност някой да ги отхвърлиш. Може да спреш да гледаш видеото, може да ме наречеш луд, но това е твой избор. Аз съм длъжен да ти кажа какво аз съм открил. Нещо, което работи при мен и при още стотици хора около мен последните 25 години. И да разбереш по-добре какво имам предвид, аз ще направя един паралел между класическата физика и квантовата физика. Тъй като в момента социалната парадигма и това, което всички ние вярваме за истина, то стъпва върху концепции, които идват от класическата физика. Самата класическа физика, тя основно е базирана на работата на хора като Нютон и се занимава с някакви предвидими и конкретни закони, които управляват този физически свят около нас. И класическата физика оперира според принципи като гравитацията, движението на предмети, различни сили и реално използва същите тези принципи, за да обясни абсолютно всичко. От орбитата на планетите до поведението на ежедневните обекти, всичките неща, които този физически свят, който ни заобикаля. И класическата физика като цяло в основата й стоят няколко основни, предположения. Първото нещо е свързано с това, че всеки един обект е отделен, е изолиран от всичко останало. Всички обекти имат свое пространство и свойства, които съществуват независимо от другите. Да кажем, в момента аз стоя на бюрото, пред мен имам компютър, имам два големи монитора и аз съм отделен от компютъра, от мониторите, има пространство между нас и ние сме отделни единици, които по никакъв начин не си взаимодействаме един с друг. Другото нещо, което стои в основата на класическата физика е причината и следствието. Или с други думи, действията водят до предвидими и измерими реакции. Например, аз ако хвана и ако пусна една топка, тя винаги ще падне надолу. Според принципа на гравитацията. И както вече ти споменах, реално класическата физика стои в основата на настоящите възприятия въобще за реалността и начина, по който обществото разбира и интерпретира всичко около нас. Целият този свят, цялата тази реалност. И общо взето, на база на тази класическа физика, повечето хора вярват, че ние сме изградени от някакви физически компоненти. Мускули, кости, кръв и според това виждане ние сме
едни реални, солидни същества, които взаимодействат с други реални и солидни обекти в един изцяло физически свят. И ние възприемаме себе си като отделни обекти и тотално отделни същества от всичко останало. И реално, според класическата физика и според тези всеобщи възприятия, ако нещо се случи далече от нас, то нас не ни засяга. И реално ние няма как да му повлияем. И също така, това възприятие и това убеждение, че аз съм това, което съм и не мога да се променя. Това отново идва от класическата физика и от тази конвенционална образователна система. Нещата, които ни учат буквално още от малки. И след малко ще видиш, че нещата не са точно такива каквито изглеждат и има една тотално друга гледна точка, която по много по-добър начин, според мен, обяснява света и тази взаимно свързаност, която преди малко ти казах, че започнах да откривам отново и отново в абсолютно всичко. И една от основните причини въобще аз лично да започна да поставям под съмнение класическата физика и въобще тези всеобщи възприятия и това, което аз наричам в кавички здрав разум. Причината да ги поставям под съмнение беше това, че самата физика, класическа физика, тя по никакъв начин не може да обясни тази взаимно свързаност на всички тези различни неща. Въобще моите наблюдения някакси тотално се караха с класическата физика. И аз постоянно си задах въпроса как може всички тези различни неща да си взаимодействат, ако сме напълно отделени и ако класическата физика е права. И как е възможно да съществуват модели, които да се повтарят и да са буквално в приходите ни, в поведението ни, в взаимоотношенията ни с хората, резултатите ни и как всички тези неща имат връзка и си влияят едно на друго и в същото време ние да сме напълно отделени от всичко останало. Просто нещата не правеха смисъл. И самото наблюдение, това, което започнах да забелязвам, че една тема има много общо с друга, а привидно уж нямат никаква връзка, тотално се караше с тези класически стандартни разбирания за физиката, за света, въобще за всичко, което допреди това аз смятах за истина. И как беше възможно, буквално, ако аз всеки път, когато започнах да постигам добри резултати в живота си, в един момент същото това нещо се случваше и с моите клиенти. И отново, пак някаква връзка, която класическата физика по никакъв начин не можеше да обясни. И как може въобще този 80-20 принцип да се проявява навсякъде по света и да следва един и същи модел, ако всичко не беше свързано по някакъв начин? И въобще настоящите парадигми и мироглед на обществото твърди, че всички тези неща, които ти казвам, едва ли не са някакви съвпадения. Просто нещо се е случило, е някакъв късмет. Но това не беше добър отговор за мен. Аз не можех да повярвам, че чак толкова много съвпадения има. И в един момент квантовата физика ми отвори един тотално различен свят. И буквално квантовата физика преобърна целия ми мироглед с главата надолу. И сега ще се опитам да ти разкажа, да ти направя едно въведение в квантовата физика, като ще направя всичко възможно да излеза от някакви сложни теории, жаргон и ще направя нещата максимално разбираеми за теб, толкова доколкото са свързани с нашата тема и въобще цялата тази дълбока и вътрешна трансформация, която искаме да постигнем за тебе. И за разлика от класическата физика, която разглежда света като един материален свят и нещата на макро ниво, квантовата физика, тя вниква дълбоко в микроструктурата на цялата тази материя. Или с други думи, квантовата механика, тя изучава частиците
които са съставна, основна структура на всяко едно нещо. Значи в момента аз стоя на едно бюро, което е привидно е твърдо, но квантовата физика реално показва, че всяка една нещо, тялото, бюрото, компютъра, мониторите, те буквално са една съвкупност от малки частици, които циркулират и се движат бързо. И реално 20% от материята е от частици, останалото нещо е просто пространство. И реално квантовата физика е супер интересна с това, че ни дава един тотално различен поглед. Този микроаспект на нещата, за да може да разберем наистина как оперира този свят. Не като някаква твърда материя, като някакъв физически свят, ами на това микрониво. И това, което показва квантовата физика, е, че тези малки частици, те се държат по супер непредсказуемен начин, който често противоречи на тази традиционна логика. И един супер така известен експеримент, който е наречен експеримента на двойния процеп, той ни показва нещо, което е наистина супер странно и което не може да бъде обяснено чрез стандартната физика. И аз сега ще се опитам по така максимално прост начин да ти обясня самия експеримент какво представлява. Ако искаш да научиш повече, просто можеш в интернет, в YouTube има доста видеа, можеш да напишеш Double Slit експеримент и то ще ти излезе видео със самия експеримент, който обяснява доста повече детайли, точно учените какво са направили. Представи си за момент следното нещо. Имаш един воден пистолет и стреляш с вода към стена, която има два малки процепа или две дупки. За тази стена има друга, която водата буквално оставя пръски. Обикновено ще очакваш да видиш две мокри петна зад стената отзад, нали? Тъй като водата може да мине през дупките на първата стена. Това е просто и логично. Нали? Ако погледнем тук тази картина, нали, предполага се, че ти от тук, ако пръскаш с вода, просто ще имаш ето тези две линии. И реално експеримента представлява точно това. Вместо вода, реално учените стрелят с миниатюрни частици, които са, представи си, като едни маниста към самата стена с двете дупки. И съответно това, което нали, се очаква да се случи, е, че на задната стена ще има две линии, реално, които да отпечатат там, където са преминали самите частици. Но реално се случва нещо тотално различно и много странно. Когато учените направили този опит с тези мънички частици, в случая с електрони, те не виждат тези две линии. Ами това, което вместо това, те виждат една шарка от линии, подобна на вълни, които получаваш, да кажем, когато хвърлиш камъче в езеро. Това няма тотално никакъв смисъл, защото изглежда сякаш частиците се държат като вълни, а не като някаква материя, като някакви маниста. И става още по-странно, когато учените започнали да наблюдават самите атоми, през коя от този процеп минават. И в момента, в който започнат да наблюдават самите атоми, тяхното поведение се променя. И съответно се получават ето тези две линии, което е очакваното поведение на самите атоми. Но от друга страна, когато учените спрат да наблюдават частиците, те започват да се държат по тотално различен начин и се получават ето тази шарка. Или с други думи, този експеримент показва, че тези малки частици, тези електрони, могат да се държат както като вълна, така и като частици. А самия факт, че ги наблюдаваме, променя тяхното поведение. Все едно самите частици по някакъв начин знаят, че ние ги гледаме и самия факт дали ги наблюдаваме или не, променя тяхното поведение. Което е тотално
Вау, аз в първи момент, когато се сблъсках с този експеримент, просто бях вау, падна ми ченето и буквално съзнанието ми не искаше да приеме това нещо. Беше извън всякакви мои възприятия. Как може една частица, един електрон, в зависимост от това ние дали го наблюдаваме или не, той да действа по два тотално различни начина. И тук е момента да ти разкажа за два основни фундаментални принципа в квантовата физика, които знам отново може в момента да не правиш връзката с това, което правим с майндсета, с промяната, но повярвай ми, след малко всичко ще си дойде на мястото. Първият принцип е така наречената дуалност между вълна и частица. Или това, което ти казах преди малко. Как самата частица може да действа или като материя, или като вълна. И за да разбереш тази двойственост вълна-частици, аз ще използвам следната метафора. Представи си, че в момента си лятото на плажа и играеш с плажна топка. Когато видиш топката, ти можеш да я вземеш, можеш да я държиш, тя е нещо физическо. Буквално тя е един предмет, който ти можеш да държиш, нали така? Сега си представи вълните на морето, които се разбиват до теб. Ти можеш да ги видиш, но не можеш да ги вземеш както топката. Те просто се движат и разпростират, без ти да можеш да направиш каквото и да било. И в квантовата физика тези микрочастици, тези електрони, които образуват абсолютно всяка една материя, са нещо като и двете едновременно. Както плажна топка, така и вълните на морето. Понякога се държат като твърди частици, както е топката, като някакви предмети, а понякога се държат и като вълна, която просто се движи и се разпростира навсякъде. И как ще се държи самата частица, зависи от това ти дали наблюдаваш или не. Или с други думи, самите частици могат едновременно да бъдат нещо материално, нали, в кавички плажната топка, или пък вълна. Което е супер удивително. Знам, че в момента може би си малко така, мозъкът ти е на път да експлодира, ако за първи път се сблъсква с това нещо, но ще видиш буквално това ще ти отвори очите. Вторият важен принцип, който искам да разбереш, е този ефект на наблюдателя. Представи си друга метафора. Ти си играеш на полето и реално играеш си, виждаш някакви пеперуди и решаваш, че искаш да хванеш някоя пеперуда в мрежата си. Ако се промъкваш тихо, пеперудата може да остане на едно място. Но в момента, в който те забележи, тя веднага ще започне да лети във всякакви посоки. И в квантовия свят частиците са малко като тези пеперуди. Те променят поведението си само защото ги наблюдаваме. Ако не ги гледаш, може да се движат по един начин, но щом ги погледнеш, те може да започнат да се държат по съвсем различен начин. И то не е просто различен, а непредсказуем. Така че, по някакъв супер странен начин, самото наблюдение кара частиците да променят поведението си. Било то местоположението си, начина по който въобще реагират и по който се движат. И следващия голям въпрос е, който поне аз започна да си задавам, е какво ли правят тези частици, когато никой не ги гледа? Въобще, ако няма наблюдател, какво се случва с тези частици? И така, свързах се с един водещ експерт в квантовата физика, организирахме си разговор, по това време беше по скайп и исках да разбера въобще какво е неговото мнение и по някакъв начин да ми помогне да разбера тези неща, тъй като на този етап буквално мозъка ми щеше да експлодира и някакси не можех съвсем да възприема въобще какво се случва. И отговорът, който ми даде той, буквално ме шокира. И това, което той ми каза, е, че всяка една от тези частици, от тези електрони, реално тя е навсякъде и в същото време е никъде. Във всяка една възможна позиция, във всяко едно възможно състояние. Но когато някой ги наблюдава, тези частици,
те вземат конкретна позиция и състояние. Или с други думи, всяка една от тези микроелементи, тези електрони, те могат да са буквално насякъде, могат да са във всяка една форма. В квантовата физика няма време като измерение. Времето е някаква измислена структура от нас, за да може света да прави някакъв смисъл. И ние да можем този хаос да го превърнем в някакъв ред. Но в квантовата физика времето не съществува. Всяка една частица е никъде и едновременно навсякъде. И може да е абсолютно всичко. И може би сега си казваш, добре, какво означава всичко това? Нали, много е странно, много е необичайно, но какво означава? И въобще какво има общо с мен, с теб, с темата, която имаме на днешния разговор? И помниш ли, когато ти споменах преди малко за моята обсесия и това откритие за взаимновръзките между нещата? Как реално моята умствена нагласа влияе върху резултатите от разговорите с потенциални клиенти, как моите лични успехи водят до успехи на моите клиенти, въобще всички тези взаимно свързани компоненти, които привидно нямат никаква връзка един с друг. И тогава за първи път осъзнах, че тази взаимно свързаност, която аз наблюдавах постоянно, тя е също като квантовата физика. Нещо може да изглежда отделно, но в същото време всичко е свързано. И точно както наблюдението влияе върху частиците, нашите мисли, действия и фокус също влияят върху резултатите около нас. Или с други думи, това, което се случва вътре в главата ни, директно има влияние и определя това, което се случва около нас в реалния ни живот. И на микроскопично ниво всичко това около нас са някакви частици, някакви електрони. Моите мисли са някакви частици. Резултата от самите разговори с потенциални клиенти са частици. Моите успехи са частици. Същото се отнася и за успехите на моите клиенти. И това изцяло промени начина, по който аз започнах да гледам на нещата и моето изследване на реалността тръгна в тотално неподозирана посока. Първоначално аз се чудех, как моите мисли са свързани с резултатите от дадения разговор с клиенти. И първоначалният въпрос ми беше въобще как две неща са свързани. Докато в един момент осъзнах, че това е грешният въпрос. Правилният въпрос е как две частици са свързани. И това, което се оказва и което квантовата физика наблюдава, че тези микрочастици, те са страшно взаимно свързани. И това, което наблюдава квантовата физика е, че когато една частица започне да привлича друга частица, започва да се натрупва материя, колкото е по-голям обема на материята, толкова повече частици започват да се привличат към тази материя, както е Земята. Ние сме привлечени от гравитацията, тъй като самата маса на Земята е много голяма. И ако погледнеш в YouTube, има доста и такива социални експерименти, които показват, сега ще ти дам един конкретен пример, се сещам в момента. Правят един експеримент в един кампус, в един университет в Щатите, лятото една будка за сладолед. И умишлено поставят няколко лица, които създават илюзията за все едно, че има опашка. И в един момент, в който има вече няколко хора наредени, това започва да привлича и други хора. И не след дълго опашката става огромна. И някак си сякаш в момента, в който се съберат няколко човека, това привлича вниманието на още хора и в един момент се събират страшно много хора. Докато ако премахнат поставените лица, опашка почти няма и няма почти никакъв интерес въобще към този сладолед. И това отново може да го обясним с тези цикли и с тази обратна връзка, за която говорихме преди малко. Колкото повече, тук може да виж, колкото повече нови частици или нови хора се присъединяват към нещо, това увеличава обема на цялата формация, който води към себе си привличането на още повече частици, още повече хора. И
цикъла се върти и виждаш, че отново работи абсолютно същият принцип. И след като осъзнах това нещо, в един момент всичко започна да прави много повече смисъл. И това обясняваше обратните връзки, въобще този принцип на 80-20 защо съществува, тъй като всяка частица привлича частица в един такъв самоизпълняващ се цикъл. Но има много повече от това. И за да ти обясна какво точно имам предвид, ще трябва да разгледаме третия принцип на квантовата физика и това е квантовото заплитане или свързване. Най-лесно ще го разбереш това нещо, отново ще използвам една метафора. Представи си, че ти и твой приятел имате две локи-токита, радиостанции. Без значение колко далече сте един от друг, вие буквално в реално време може да комуникирате с тези локи-токите и реално да изпращате съобщения. Квантовото заплитане е също нещо такова, но вместо локи-токита, представи си, че имаш две миниатюрни частици, електрон, които остават свързани помежду си. След като са се заплели или са свързани, каквото и да се случи с едната частица, това мигновено влияе на другата, дори ако са супер далече една от друга. И ако натиснеш едната частица и тя сочи нагоре, другата моментално сочи надолу. Сякаш те си говорят без да има абсолютно никакво забавяне, по-бързо от най-бързия телефон. И какво означава това цялото нещо? Ами, когато две частици са заплетени или свързани, те са в едно противоположно състояние, като нагоре или надолу, както са, да кажем, полюсите на акумулатора. Нали, имаме положителен, имаме и отрицателен. И тези частици сякаш се отразяват една на друга мигновенно. Независимо колко далече са, буквално могат да са на единия край на света, другата да е на другия край на света. Има тази комуникация, която се случва без абсолютно никакво забавяне. И ето тук можеш да видиш, значи ако две частици са свързани или заплетени, едната сочи нагоре, другата сочи надолу. Ако обърнем тази надолу, другата сочи нагоре. Винаги нещо като огледало. И може би сега си чудиш, добре, какво означава това цялото нещо. И може би все още не разбираш връзката. И също като тези частици, нашите действия, нашето поведение има абсолютно същото действие като частиците. Ако си спомниш от предишните уроци, нали казахме, че всяко действие води след себе си някакъв резултат. Аз ако отида и си легна примерно рано днес, утре ще се чувствам добре. Ако си легна късно, съответно на следващия ден ще съм изморен. Както правя едно нещо, така правя всичко. Това, което вярвам, моите убеждения и вярвания, реално се превръща в моята реалност и въобще това, което получавам. Проблемите, които имам с себе си и личните ми проблеми, те се отразяват под формата на бизнес проблеми. Ако критикувам хората, въобще нещата, за които критикувам хората, са отражение на моите личностни несигурности и моята психология. И виждаш как всичко започва да прави много повече смисъл в момента, в който го пречупиш през призмата на квантовата физика, на тези микрочастици на тези електрони, а не да гледаш на света като на един материален физически свят. И всичко това, което казахме до сега, ни показва, че тези модели от квантовата физика показват, че съществува един универсален закон, по който оперира целият този свят. Нашите действия, мисли, поведението ни, те се разпространяват в живота ни като едни взаимно свързани огледала, отразявайки това, което излъчваме. И може все още да не правят нещата много смисъл, но наистина дай ми още 5-10 минутки и ще видиш, че нещата ще се наредат. Искам сега малко да разгледаме времето, тъй като това е изключително важно.
какво е миналото, настоящето, бъдещето. И ако приемем, че действието и резултат от действието е като тези свързани частици, то също се отнася и за миналото и за бъдещето. Каквото е нашето минало, най-вероятно това ще проектираме и в бъдещето. И тук по средата, точно където се пресичат тези две линии, тук е настоящето. И защо ти казвам всичко това? Ами защото една голяма част от хората, те живеете тук в миналото. И ти, живейки в миналото, фокусирайки се върху миналото си, обикновено спомняш си. Нашите спомени, те не са вярна репрезентация на това, което се е случило. Те са някаква изкривена истина и ние обикновено си спомняме повече негативните неща. И ти, ако постоянно отново и отново си мислиш, както бях аз, как съм се провалил в този селс разговор, как някой ми изпратил негативен коментар и въобще всички тези неща. Това е обикновено нормалния режим, в който работи мозъка на повечето хора. И ти, живейки в това минало, създаваш тази негативна обратна връзка и по този начин губиш настоящето, губиш ти бъдещето. И реално бъдещето ти се превръща в огледало на миналото ти. Както действието и резултата са огледало на едно и също нещо, твоето минало се превръща в огледало на бъдещето. И ти просто губиш целия си живот. Има и други хора. Това също, признавам си, и аз съм бил от тях. Аз дълго време имах период, в който живеех само в бъдещето. Постоянно си казваха ми, то това няма да стане, ами ако се провала, ами ако не знам си какво. И всякакви такива сценарии се въртяха в главата ми. И то все негативни. Постоянно някакви страхове и някаква несигурност. И в момента, в който живееш в бъдещето, ти губиш настоящето и съответно създаваш още миналото ти се превръща в реално огледало на бъдещето. Ти, фокусирайки се върху това негативно бъдеще, създаваш миналото си, което е буквално огледало на тези проекции, на тези страхове. И в един момент пак живота ти отива по дяволите и пак задействаш тези два цикъла в негативната посока. И ако искаш да контролираш живота си, ти трябва да контролираш да живееш в настоящето. И по този начин, живейки в настоящето, ти контролираш миналото, контролираш и бъдещето. Тъй като тук е твоята сила. Тук трябва да бъде твоя фокус. Точно в този един момент. И отново аз пак се връщам към тези основни неща. Всяко действие води своите последици. Принципа на огледалото. Съдим хората точно за нещата, които не харесваме в себе си, които имаме проблеми с тях и въобще нашата вътрешна несигурност. Или с други думи, това, за което съдим хората, е огледало на това, кои сме ние. Хората нямат бизнес проблеми. Хората имат лични проблеми, които се пренасят в бизнеса. Начинът, по който правим едно нещо, е начинът, по който правим всичко. Ние не се превръщаме в човека, който сме в най-добрите си дни. Ами ние сме този, който сме в най-лошите дни, когато нищо не върви. И виждаш как, ако живееш в бъдещето, реално, миналото ти се превръща още повече от това бъдеще. И ако ти постоянно те е страх, ако постоянно си казваш, това няма да стане, няма да се получи, миналото ти става огледал на това нещо. Същото се отнася и за миналото. Ако живееш в миналото, постоянно всичките ти провали, нещата, които не са се случили, нещата, които при някой ти се е смял, подигравал, както на мен ми се е случило,
ти реално създаваш още повече от същото в бъдеще и то ти се случва отново и отново и отново и се получава тази спирала надолу. Единственият ти шанс е да живееш ето тук, в настоящето. И това е изключително важно нещо. Отново знам, за момента са някакви теоретични модели. Знам, може би нямаш търпение, нали, да започне практическата част да ги приложим тия неща, но повярвай ми, ако не ги разбереш, ако не изгледаш тези видеа по няколко пъти и наистина не разбереш тези идеи, просто няма да се получат нещата. Самия модел, целият фреймворк, който аз съм измислил за промяна, той изисква от самия човек да има определено ниво на разбиране. Тъй като ти, ако не ги разбереш тези неща, ако мозъкът ти ги отхвърля, аз ти гарантирам, че ти няма да успееш да правиш всичко нужно достатъчно дълго време, за да можеш наистина да постигнеш тази промяна, която искаш. И за да не се превръща, нали, целият разговор някакъв супер абстрактен, някакви модели, аз искам малко да те върна към ежедневния, въобще към реалния живот. И да ти покажа колко мощен инструмент са тези идеи. Въобще, ако ги приложиш в живота ти, това ще промени абсолютно всичко. И точно след малко ще ти разкажа за една формула, която буквално ще преобърне целият ти живот надолу с главата. И то в посока, която в момента не подозираш. И ако пак се върна към тази основна идея, че една мисъл може да доведе до емоции, които да ведат до още повече от същата мисъл и в един момент тази една мисъл се превръща в твой начин на мислене. И ако малко разтегнем този модел и сложим още една обратна връзка, това, за което мислим, начин на мислене, се превръща в нашите убеждения. А нашите убеждения, казахме, че реално са нашия живот, нашата реалност. И виждаш как една малка мисъл, супер мъничка, незначителна, нещо, което ти не му обръщаш внимание, може да се превърне в начин на мислене, в система от убеждения и в твоя реалност. Толкова е важно ти да контролираш какво се случва в главата ти. Няма достатъчно малка мисъл, която да не заслужава ти да й обърнеш внимание. Просто няма. Тъй като дори най-малкото нещо, нали, както хората казват, и най-малкият камък може да обърне каруцата. И защо този цикъл е толкова важен? Ами защото аз 2003 година, когато стартирах първия ми така успешен бизнес, буквално започнах от нулата. И само за няколко години, по-малко от 4, моите приходи от 0 паунда стигнаха до над 400 000 паунда на месец. И как се случи въобще цялото това нещо? Въобще как така лека полека изведнъж бам, нещата скочиха нагоре. Ето така, с тези обратни връзки. Представи си, че за този целият период от няколко години аз съм минал през тези цикли много пъти. И реално всеки път, минавайки през тези две цикъла, аз се променям. Убежденията ми се променят, поведението ми се променя, реалността ми се променя. И в един момент виждаш как, да, първоначално нещата върват бавно, тъй като те следват този принцип на натрупващия се ефект. Но в момента, в който акумулираш достатъчно голяма промяна, тя изведнъж експлоадира и се проявява и в материалния свят, нали, в случая под формата на пари. Моята промяна започва още тук, но аз малко по малко променям се и когато достигне критично и виж какво става. Бам! Този период тук е някъде около 6 месеца. Значи тук приходите са ми някъде около 60-70 к на месец. Тук са 400. Значи аз за 3 години и половина стигам от 0 до 70 к. За 6 месеца стигам от 70 к до 400 к. Благодарение на тази обратна положителна връзка.
Сега, разбираш ли колко мощен инструмент е? Тук може да става въпрос за пари, може да става въпрос за тегло, може да става въпрос за абсолютно всичко. Мога ти дам и друг пример. Моята Kindle библиотека в момента е 13 000 книги. И аз в началото започнах да чета. Колкото повече четях, започнах да чета по-бързо, научих се да чета бързо и в един момент започнах да чета страшно бързо. И за тези 25 години една голяма част от тези 13 000 книги аз съм ги прочел последните няколко години ето тук. Изведнъж, бам. И с броя на книгите се увеличава моята експертиза, моят потенциал да създавам стойност за хората, увеличава се цената, на която продавам времето си и увеличава се експоненциално интереса на хората, които имат към мен. Абсолютно всичко. И пак благодарение на ето това нещо. И за това е изключително важно да го разбереш това. Аз ще ти кажа как да го приложиш, но е важно да го разбереш и да го приемеш. Защото това нещо ще ти промени живота. Буквално. В момента може да имаш бизнес, който въобще не работи и след няколко години може да си там, където не предполагаш. Аз никога не съм предполагал в живота си, че някога ще науча нещата, които ще науча, че ще стана човека, който съм и че ще направя нещата, които съм направил. Никога не съм го предполагал това нещо. Но за съжаление повечето хора живота им няма нищо общо с това нещо. А повече прилича на ето тази диаграма. И сега ще ти обясня точно какво означава. Представи си, че ти вече имаш някакви убеждения и вярвания. Знаеш, че не ставаш, не си достатъчно добър, нямаш дисциплина, нямаш воля, нямаш не знам си какво. И през призмата на тези вярвани и убеждения, погрешни, ограничаващи, ти наблюдаваш ни така наречената реалност с кавички, която казахме, че е нищо повече от някаква измишльотина на твоя мозък. Някаква си история, която ти си разказваш на себе си. Една лъжа, която мозъкът ти пробутва. И ти, когато имаш това негативно отношение към света около тебе и към себе си, какво правиш? Или предприемаш големи действия в отрицателна посока и се самосаботираш, или не правиш нищо. И той е въпрос на време. Последиците от тия твои действия, нали казахме, всяко действие води до някакъв ефект, причинно-следствените връзки. Въпрос е на време резултатите от тези действия да се проявят в реалния ти живот. И реално ти започваш да изживяваш последиците от тези свои избори, било то лоши или пък бездействието ти. И съответно си казваш, ето ми да, виж, нищо не става, света е скапан, аз не ставам, въобще като цяло няма никакъв смисъл, отново се провалих. И съответно обратната връзка каква е? Ти още повече затвърждаваш тези убеждения. И си доказваш на себе си, реално чрез тази реалност, отново в кавички, ти оправдаваш и въобще утвърждаваш тези убеждения, си кажеш, ето виждаш ли, аз бях прав. И този цикъл се върти и ти тъпчеш на едно място. И търсиш някакви тактики, как да стана по-дисциплиниран, как да имам повече воля, как да стана по-продуктивен, как да си напиша по-ефективно селс съобщението, как да си направя фонията. Разбираш ти, докато не фикснеш това нещо, всичко останало няма абсолютно никакво значение. Просто ще си остане във въздуха и замисли се, върни се малко назад. Ако не ми вярваш на мен, погледни опита си и виж какво се е случило. Колко пъти си променил някакво копи на някакъв имейл или на уебсайта ти и бизнесът ти е гръмнал и се е случило вау нещо. Колко системи за продуктивност опита и всичко започна да ти се случва по мет и масо. Аз знам отговора, защото аз съм тествал, може би, всичко, поне което аз съм докопвал в интернет. И съм говорил с стотици хора.
И просто знам, че тези неща не работят. Ако ти не решиш наистина истинската причина за проблемите, които са нещата, за които аз говоря, нищо останало няма значение. И представи си следния сценарий. Представи си, че си същия човек в абсолютно същата ситуация, в която си и тук. Само, че този път решаваш, че ще промениш тотално отношението си, начина по който гледаш на тази реалност, защото ти вече разбираш, че това не е реалност, това е някаква илюзия и ти имаш контрол, можеш да я промениш. И в един момент решаваш, че ще гледаш нещата по различен начин. Малко различен, не тотално различен, малко по-различен. Това различно отношение към нещата ще те помогне ти да започнеш да правиш тези конструктивни действия, които след време ще акумулират и те ще променят твоята реалност. И твоите изживявания ще са тотално различни от тези, които са тук. И ти вече живейки в тази нова, в кавички, реалност, ти ще наблюдаваш тази нова реалност и в един момент ще започнеш да коригираш тези убеждения и действия. И те ще започнат да стават все по-конструктивни, тъй като ти ще виждаш резултати. И това ще е доказателството за това, че тези нови убеждения и вярвания са истина. И по този начин ти променяш тотално целият цикъл. Въртиш се и в един момент се получава ето това. Започваш от нулата и стигаш до 400-500к на месец. Започваш 120 кг над нормено тегло, стигаш до 80 кг с плочки. И то ги поддържаш без проблем. Започваш тук от супер хаотичен човек, който буквално не може да се фокусира и се отказва при първата трудност. Стигаш тук до човек, който гони всяка цел до дупка. И ако януари си поставиш някакви цели, декември месец всичко отметнато. Толкова е мощен този механизъм, ако го разбереш. И въобще ако го впрегнеш и започнеш да го използваш. И ето това е изключително важно нещо. Няма никакво значение какво е истина. Няма никакво значение ситуацията, в която се намираш в момента и в какво вярваш ти. Тъй като аз ти казах, реалността никой не я знае. Нито аз, нито ти, абсолютно никой не може да ти каже реалността какво представлява и дали въобще има такова нещо като реалност или всичко е някаква проекция на нашето съзнание. Така че няма абсолютно никакво значение какво е вярно. Единственото, което има значение е това, в което вярваш. Защото това, в което вярваш, то може да се превърне в реалност. Но какво трябва? Работа. И отново ще го повторя, защото това е ключово, супер важно. Няма значение какво е истина. Единственото нещо, което има значение е това, в което вярваш, че е истина. Защото с работа всяко едно нещо може да стане истина. Ти ако вярваш, че можеш да изкарваш 500к на месец, аз ти гарантирам, че ще започнеш да ги изкарваш. Ако вярваш, че можеш да изглеждаш страхотно си в топ форма, въпреки че родителите ти са пълни и гените са предразположени към качване на тегло, аз ти гарантирам, че можеш да изглеждаш страхотно. Познавам поне 10-15 човек, които родителите са им много пълни. Те изглеждат страхотно. Ако вярваш, че си недисциплиниран и че си непостоянен, че ти липсва воля, можеш да станеш най-дисциплинираният човек, който си видял. Аз самия казах ти в предишните видеа, аз в момента имам проблем да не работя. Имам проблем да си почивам събота и неделя. И въобще да излезе от работата си. И това го казва човек, който преди 24 години аз не можех да се фокусирам за 5 минути. Нали, да не говорим някакво по-продължително време да правя нещо. Постоянно се разсейвах и буквално бях супер зле. Изключително важно нещо. Няма никакво значение какво е вярно. Единството, което има значение е това, което вярваш, че е вярно. Защото с работа то ще се превърне в твоя реалност.
И ето това е модела, формулата, за която ти казах, че тотално ще промени живота ти и ще преобърне всичко надолу с главата. И то в много положителна посока, ако го използваш правилно. Спомняш ли си в предишното видео ти казах, че мозъка, това, което прави, за да вземе някакво решение, е създава една симулация, една проекция. Значи ти в момента, ако си в някаква ситуация, мозъкът ти създава някаква проекция, някаква симулация и прави някакво предвиждане. Ако направя Хикс, какво ще се случи? И съответно решава ти дали ще направиш Хикс или няма да направиш Хикс. И вече от тези действия зависи твоята нова ситуация. И тази нова ситуация се връща като обратна връзка тук и цикъла се повтаря отново. Знам, че звучи малко абстрактно, но представи си следния сценарий. Аз съм супер зле с парите. Бизнесът ми не работи, имам страх да говоря с хора, притеснявам се от селс разговорите, изпадам в някакъв тотален шок и потрес от това да говоря с хора. И съответно нямам пари. Знам, че трябва да вода разговори, обаче нямам. И си казвам, добре, аз трябва, правя някаква симулация и казвам, окей, аз трябва да правя разговори с потенциални клиенти. Само, че мозъка ми какво прави? Казва, окей, искам да вдигна бизнес, трябва да правя тези разговори, обаче аз не ставам. Аз няма да мога да адресирам разни аргументи, няма да мога да продам, хората ще ме офърлят, хората ще ме критикуват, ще ми се подиграват и така нататък. И съответно, в момента в който тази проекция има, тази симулация, аз какво избирам да правя? Нищо. Да избягвам, ще почна си... Хайде сега ще си направя уебсайта, хайде ще напиша някакъв имейл секвенс, хайде сега ще си направя лого, хайде сега ще отида си купя един костюм, ще си направя визитки, не знам си какво. Всякаквите такива глупости. Но не и това, което наистина трябва да направя. И съответно, новата реалност каква ще е? Аз още повече ще затъна. Още по-големи проблеми ще имам с парите, още по-малко ще вярвам в себе си. И това ще се върне тук и тази нова ситуация, тя ще се превърне в новата стара ситуация. И това ще се повтаря до един момент, в който не удара дъното. И в който вече не мога да толерирам повече това нещо да се продължава, както се случи при мен 2000 година. Аз бях изпаднал в една такава ситуация, че аз повече не можех да продължа да бъда себе си. Не можех да продължа да живея по този начин. Много хора смятаха, че има много дисциплина, воля, че съм много силен и се чудят откъде съм взел цялата тази сила, за да направя тази трансформация. Истината беше, че аз не съм нищо от тези неща. Просто за мен беше толкова болезнено да остана в ситуацията, в която се намирах, че просто нямах друг избор. Аз бях притиснат до стената. За мен беше или се променям, или всичко приключва. И ето как изглежда същия този модел, същата тази формула по малко по-различен начин. Представи си отново, нямам пари в банката. Отново искам да стартирам бизнес, обаче този път си казвам, аз мога да се справя. Аз решавам да вярвам. Знам, че всичко това, което е в главата, това, което виждам и смятам, че е истина и факт, знам, че е тотална лъжа. И аз избирам да вярвам, че мога да се справя. И в момента, в който симулацията в мозъка ми е аз мога да се справя, аз започвам да правя правилните неща, започвам да говоря с хора, да правя разговори. И в един момент, да, аз може все още да нямам клиенти, но започвам да научавам важни неща. И това вече е новата ситуация. На база на тези нови неща, които аз научавам, аз правя корекции, ставам по-добър и се връщам отново тук. Тази нова ситуация се превръща новата изходна. Аз продължавам да вярвам, продължавам да полагам още усилия, научавам още неща. И завъртам 1, 2, 3 пъти до един момент, бам, първия клиент, бам, втория клиент, бам, 10-тия клиент. И след няколко години обръщам се назад, какво се е случило? Ето това. Нямам пари.
400к на месец. И зад всеки един успех се крие ето тази простичка формула. И това винаги ще съм благодарен на един мой ментор. Нали? Това въобще не е моя идея, това съм научил от един мой ментор. Но тази формула, този простичък модел буквално промени живота ми за винаги. И къде хората грешат в момента? Основно това, което виждам, хората правят 3 основни грешки. Една огромна част от хората. Значи, пак се връщам тук, за да можеш така да си го подредиш в главата. Има 3 основни компонента на този модел. Значи, имаме някаква симулация, някаква хипотеза за това какво ще се случи, което означава, че имаме ясна цел. И имаме някаква проекция в главата с някаква хипотеза какво ще се случи. И имаме някакви действия и имаме някаква обратна връзка, която ние наблюдаваме резултатите от тези действия и съответно коригираме и подобряваме каквото е необходимо. И една огромна част от хората, това, което правят, те нямат ясна цел. Те, буквално тази проекция, която прави мозъка, в общия случай или тотално я няма и са тотално осъзнати, или пък няма да се получи, аз не съм за това, ще се проваля и така нататък. Те не предприемат никакви действия, нормално защо, вече ако си изгледал преди ще видя, знае защо, и въобще по никакъв начин не гледат обратната връзка. Въобще не се учат от грешките си и по никакъв начин не коригират поведението си. Някои от хората, примерно те имат цели, имат тази положителна проекция, симулация, тази хипотеза и си казват, окей, нали, аз ще успея. Но това, което им липсва е, те не предприемат действие и съответно игнорират тотално обратната връзка. И отново пак нищо не им се получава. Има и други хора, които имате целта, имат тази положителна проекция, тази хипотеза, тази симулация, предприемат действия, правят нещата, но не успяват да използват обратната връзка и не се учат от грешките си. И те също не успяват. Ако искаш да успееш, на тебе ти трябват и 3 компонента. На тебе ти трябва и ясната цел с положителната проекция, с тази симулация. На тебе ти трябват ежедневните действия. И на тебе ти трябва обратната връзка. Ти трябва да събираш данни. Трябва да видиш тези резултати водят ли до това поведение и тези усилия водят ли до резултатите, които искаш или не. Ако не водят, просто коригираш. И е въпрос на брой цикли да минеш, за да откриеш какво работи и за да успееш. Да, може да ти отнеме месец, 2, 5. Аз не казвам, че ще стане веднага. Но това работи абсолютно всеки път. И ти, ако нямаш целта, ако не вярваш, че ще се случи, или пък въобще не обръщаш, си тотално неосъзнат, ако не предприемаш действия, ако не се учиш от грешките си, не събираш тази обратна връзка, тези данни въобще как се справяш, които от тия 3 неща да липсва, аз ти гарантирам, че резултатите, ако имаш такива, те ще са на база късмет. И това е основният алгоритъм, който ние ще използваме при твоята промяна. За да може наистина максимално бързо ти да се учиш от опита си, да коригираш плана и максимално бързо да постигнеш резултатите, които искаш да постигнеш. И това е този мастер алгоритъм на успех. Ясната хипотеза, ясната цел, действията, без значение колко са малки, и това се вслушаш в обратната връзка. Да имаш този научен подход към всичко, да събираш данни, да наблюдаваш и въобще да анализираш резултатите и най-вече да се учиш от тях. И просто да коригираш. Това е... Виж, толкова е просто. Всяка твоя цел, най-амбициозна, дори отвъд всякакви твои разбирания за реално и за възможно, всичко може да се превърне в реалност, просто ако използваш ето този
Супер, супер, супер простичък алгоритъм. И за финал на това видео просто искам да ти кажа, че в момента е крайно време да свалиш тази маска и да осъзнаеш, че ти можеш да бъдеш абсолютно всичко, което искаш в този живот. Имаш пълната сила да се промениш и да станеш човека, който искаш да бъдеш. Ти не си нещо фиксирано, не си някакво дърво, което не може да се промени. Просто махни тая маска и направи всичко възможно, за да бъде себе си. Аз ще ти покажа точно как да го направиш. Всичко, в което вярваш в момента, е една илюзия, създадена от твоя мозък. И ти имаш пълната сила да го промениш. Просто разбери го това нещо. Ами, това е края на това видео. Знам, че може би така малко ти изкарах от зоната на комфорт. Може би всички тези идеи с квантовата физика така са малко вау, нали, извън всякакви твои възприятия, нали, как частиците могат да са навсякъде и никъде и въобще няма време и така нататък. Но изгледай видеото още 1, 2, 3 пъти и ще видиш, нещата започват да правят много по-голям смисъл. Започваш да виждаш света по тотално различен начин. И аз ти гарантирам, че това е много по-продуктивният начин да гледаш на живота. Отново ти казвам, не е важно това, което ти казвам, дали е истина или не. Никой не знае коя е крайната истина. Никой не може да ти каже, ето това е истината. Но дори и това, което ти казвам да е лъжа, дори тотално да греша, това е една лъжа, която ще ти помогне ти да постигнеш абсолютно всичко в живота ти. Ами, това беше от